Здравейте, прекрасни дами! Как сте днес? Днес реших, че можем да си поговорим за зеленото мислене в модата. Една доста така нова и съвременна тенденция. А всъщност каква е моята идея? Част от облеклото, което вече излиза от сезон и съответно е трудно приложимо и се запълват излишно складовете с него, би могло да бъде използвано целесообразно от всеки един от нас. Като, например, част от дрехите бихме могли да ги закупим за използване в домашни условия. Имам предвид тези, които са основните, като тениски, съответно потничета или блузки, които са по-универсални. Но има и една друга тенденция. Същевременно някои от облеклата се явяват междусезонни, така че ние може да ги използваме и пролетта, съчетание с лятото или съответно есента и зимата, т.е. тия междинните, преходните състояния, които се получават. Така че това е една много добра и полезна информация за вас. От друга страна, тези дрехи се продават и на много по-ниски цени, тъй като излизат от сезона, което също ще доведе до една допълнителна полза за много голяма част от хората, на които са им необходими. Другото, на което можем да се спрем, респективно при намалените цени или съответно дрехите, които са излезли, така да се каже, вече от сезона и влизат в разпродажба, е, че много често между тях може да срещнете много добри модни находки, които да използвате дори и за специални поводи. А същевременно по този начин ние подпомагаме природата. И така не се получава това голямото натрупване на излишни дрехи, за това проблема с тяхното рециклиране, след това, нали, съответно, къде трябва да върнете дрехите, да търсите съответните контейнери и така нататък. Един много по-така прогресивен и продуктивен начин на мислене, поне според мене. И съответно, друго, което бих могла да посъветвам, не винаги тези дрехи е необходимо да бъдат закупени от брандове, които са с поддържащи много добри цени на пазара. Така че огледайте се, прецените какво имате нужда във вашия гардероб и следете разпродажбите. Те винаги са от много голяма полза за повечето от нас. Пожелавам ви прекрасен, хубав и усмихнат ден!